искате да привлечете мечтания от вас партньор, искате да привлечете любов, добър приятел, тогава на помощ идва розовият кварц. Искате да се отървете от страха, от негативните емоции, розовият кварц изключително нежно отстранява всички такива негативни емоции и страх, които, мили хора, смъкват вашите вибрации. Можете да поставите бижу или друза от розов кварц на нощното шкафче и той ще отстрани всички такива негативни емоции. Ако искате да разберете кой е вашият кристал, кое е вашето украшение, подходящо за вашето състояние, може да се свържете с мен на посоченото долу телефон. Абсолютно безплатна консултация бихме могли да направим, за да установим какви нужди имате вие и кой кристал ще бъде най-подходящ за вас. За мен е удоволствие да го правя. Хората имат нужда да се чувстват добре, да са пълноценни, да са балансирани и да живеят щастливи и удовлетворени. Бъдете щастливи, здрави, спокойни.